Кой заведе? Давай бе! Давай бе! Давай, бързо! Само искам да така кажа. Това са ми въпроси, които са написани от тях. Има ли въпросът се? Задали въпрос. Аз променил съм се през тези 10 години. Това е въпрос, вижте, това са ми написали сценаристите. Какво мислите за конкуренцията през тези 10 години? Какво мислите за конкуренцията през тези 10 години? Там винаги съм ви казвал и съм се опитал да налагам по-нени, че не е добре се говори. Нека ми помогне там. Той чувал. Всеки помогни там чувал, Елате по-нас там. Слушай сто. Още напред. Марина, ела. Така. Стъпи тук пред тази. Тук да гледаш. Така. Какво ще кажеш сега? Кукле, кажи сега нещо. Оля, кажи му да. Кажи му, какво ще му? Какво ще му? Bulgaria. Pero hablar búlgaro. ¿Quieres? Porque... Марина! Мира! Знаеш ли колко много подаръци имам за теб? Какво ще кажеш? Аз мога да говоря всички езици на света, защото всички деца чакат подаръци от мен. Ти чакаш ли подарък? Чакаш ли подарък, моето обича? Голям, много подаръци. Слуша ли ти мама и тата? Беше ли послушна? Да. Да питам ли? Питай. Беше ли ти послушна? Къде е твоята мама? Как се казва тя? Стефка. Стефка. Слуша ли Стефка Маринката? Ами, слуша тя, слуша. Имам едно чуче. Казва се Рафаел. Той ми каза, че те видя в магазина да плачеш много. Тя повече няма да плаче. Верно ли това, Марина? Тя кажи повече няма да плаче. Кажи, Повече няма да плаче. Да, повече няма да плаче. И ще слушаш мама и тати? искаш ли сега да видим подаръците? Да. Искаш ли този най-големия? Ели първо. Най-големия подарък, който нося. Ето, Маринка. Айде ти ги дам всичките. Ти пак ще ги отвориш едно по едно. Сега няма да ги отваря. После. То ще има и още подаръци. Чувала има още подаръци. Чакай. Горе при Давид ли се казва? Горе има едно момче каза, че Чакай малко сега. Има и още за теб. Се казва Неспаски. Да, и той на български името не се превежда, мама. Дали си се казва? Вие има още подаръци. Има. Момиченца, Чино си. Ще говоря с теб на Чино. Ти знаеш ли как да говориш на Чино? Не, само на български. Английски знаеш ли? Не. Знаеш, мамо, може да броиш. Я преброй на дядо Коледа на английски. 1, 2, 3. Как? Преброй. Я и Бада е тука. Айде, всеки. Кажи две числа на английски и аз ти давам един подарък. Толкова голям. Кажи. Айде, мамка. 1, 2. Моля ти. Айде, мамка. Добре, страхва. Още. Беше ли? Ти кажи повече. Повече. Повече, мама ти ги каза. Там да не ти знаеш. Някакви други. Още. Айде, 1, 2. Браво на тебе.
Ай, какъв голям подарък, Боже, Боже. Още един. Колко много подаръци! И той е за Марина. Ето моето момиче, слагай там. Слагай, подреждай ги тук. Ай, той е дядо Коледа. Я една целувка на дядо, брат. На дядо Коледа. Цункай дядо Коледа. Цункай го. Цункай го. Цункай. Браво! Да видя за тая малка целувка. Ето малко подаръче. Я, розовко. Да видим, да, малко розовко. Какво ни е това друг? Ти дали знаеш една песничка? Знаеш ли песничка? Я изпея дядо. Айде да чуя малко, че ако знаеш колко много съм пътувал, още Ай. Я изпей, мамо, песничката, дето бяхте в училище. Айде, мамо. Айде, чакай. Подсети я, де? Мама ела. Аз съм тук при тебе съм. Айде, изпей, мамо. Подсети я, мамо, коя песни, как Айде да почваш? изпееш. Как беше песничката? Подсети Коя я. песничка? Айде за пеперутката. Марипужа, как беше? Маринка. Айде, бързо, казай. Може да Марипужа. Казай песничка. Марипужа, Баша, Рива, какво беше? Айде, бързо. Айде, давай бързо. Дядо Коледа има още подарък, няма да те го дадат. Знаеш ли колко много е? Добре, кажи някоя друга песничка, айде. Който знаеш? Айде, изкай тази песничка, дето пяхте в църквата. Вчера. Айде. Иисус спаси, кая, я садовник. Muy bien! Браво! Маринка. Ти 3 подаръка за мен. Дай да сложим някаква подарък. Ходи, че да видиш. Леле, колко много подаръци. Видно малко, Да, те не знам. Леле, колко много подаръци. За кой има ли още? И още едно. Последния подарък ще ти го дам. Ако си послушна момиче и обещаеш, че цяла година ще слушаш мама и тати, Да, всички. да. Я кажи да чуем. Я му кажи. Защото чучетата всичко ми казват. Кажи, ще слушаш ли мама и тати? Силно да чуе. да. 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 Айде още едно. Я ти да кажи, мама и тати дали слушат. Слушат. Ело. Сега да ме на тебе. Едно малко подаръче. Много ли слушат? Ти даде ме едно големо. Големо подаръче. Ай, те свършиха вече. Няма, подаръците. Няма. Я да видим Ма те виж колко много подаръци. Боже. Ами бата дали слушаш? Се казва Бате, моля. Тя му дай на него на подаръци.